Присмехът. Огромен червен флаг. Не ви е нужно да познавате човека, за да ви покаже само с един присмех колко струва, да видите бездната на душата му. Ако си изпуснете телефона и сте в Япония, 3 човека ще се наведат да го вземат. А при нас, вашето обкръжение какво е? Биха ли ви помогнали или биха се присмяли? Ако се нараните и вместо да ви помогнат, се присмеят, обърнете внимание. Това не е шега. Това е душата на човека до вас, срещу вас. Да убие, към това се стреми присмехът. Дори за дребните нещица. Ако душата е нежна и чиста, няма да позволи усмивка за чуждото нещастие. Дори да е нещо дребничко. Затова обръщайте внимание на дребните детайли, на всеки жест, на всяка мимика. Душата говори чрез лека усмивка. Ако някой се присмива на мнението ви, спомнете си, да убие, към това се стреми присмехът. Омаловажаване, унищожаване.